Или готи на това по било тържество. Днес се събрахме тук да споделяме една хубава голема радост с Методи Захариев Меметов и малката булка. Да. Методи Захариев. Да, съгласен ли си да вземеш малката булка за жена за цял живот? Съгласен съм само до детето. Аз го да не го искам. Аз къде лича да се жени. Малката булка, съгласен ли си да вземеш Методи за Не, не го искам, не. Грозно на фибиле. Ама в устата, не, такива. Изтиска. Там българския ми дай! Трябва да вземе пакет. Не искам. Тази вече си дам пакета само до пето. Не дам пето. Булката трябва да вземеш тази вечер пакета целия. Освен целия, ама не го обичам. Аз обичам и личо. Булката да се разписва. Да или не? Подпиши тук малката булка. Не, само и личо искам. Айде. Да, подпиши. Малката булка, така. Чакай сега да направим един подпис. Ама той не влочата е метъде. Господа, какво да кажа? Не ли кой до пето на грозатио? Айде, сега един чучек за малката булка. Да. Аз обичам и личо. За малката булка.